Done, done. Bet you wanna taste it. Bun, bun. Bet you wanna taste it. Я ти че ти done, done, done. Bun, bun. Ето не се злан, злан. Здравейте, аз съм EnaHix и днеска ще ви покажа къде си направите сървърче на интернет. Може да играете с ваши приятели или просто да си направите сървър за да влизат хора и така нататък. За целта първо трябва да имате инсталирана интернет. Оставя. Интернет трябва да имате инсталирана, аз я имам. След като инсталирате от Steam, влезте в директорията на Steam. В смисъл, аз съм го инсталирал в Steam, съм го инсталирал в E. Вие сте в C сте го инсталирали, няма значение. Намерете папката Steam, къде сте го инсталирали. След това влизате в Steam Apps и в Command. Тук, като виждате са ви всички игри инсталирани от Steam, трябва само ето тази папчица на интернет, където ще си направите сървъра. Копирате я и я поставяте някъде, където искате, може и на десктопа, няма никакъв проблем. След това влизате папката ви, аз я имам вече поставена тук. И ще видите ето тези файлчета и не знаете какво да правите сега сигурно. Аз ще ви кажа. Първо изпращате тази иконка до десктопа. Това е задължително да го направите. След това теглите от интернет. Аз ще ви дам линк. Теглите от нета файловете за сървъра ви. В смисъл, може да слагате пугини. Ако не искате пугини, може просто да си продължите с следващата. Такова ще има майната. Те теглите или пишете ли първо rocketmod.net getrocket. Нека да ни лагва, нали? След това цъкате тук да ви изтегли мода. Обаче аз съм го изтеглял вече. И то е ето тук. Ето го Rocket Internet. Секунда. Че нещо ми се бъде екрана. Да. Да се архивират си файловете някъде. След това влизате в папката на сървъра, къде сте го копнали. Влизате в Internet Data, Managed и тук слагате тези файлове. Секунда. Слагате ги там. Аз цъкам тук и тук. И за да не слагате и по един файловете и примерно, цъкате тук и тук. Така слагате всички файлове на мястото им. Тази папка не трябва вече. След това, може да се преименувате това откъде ще пускате сървъра. Влизате в Properties. Тук пишете секунда. Пишете ето това No Graphics, доколкото знам, Batch Mod плюс Secure Server. Слагате една наклонена и пишете името на сървъра си. Тук, това ще напиша EnaHix. Те е папката на сървъра ви, не че ще се казва тези сървъра ви. Цъкате EPI и го пускате. Ето, излиза ви конзолата. Аз мисля да превъртя, ама може да ми превъртам. Не кой знае колко време. И ето сървъра ви
help. Тук са всички команди. Welcome. Тук са всички команди, които може да сложите в command list за пускането на сървъра. Може да го правите easy, third person, watch. Тъй като е. Препоръчвам ви да спирате сървъра с тази команда shutdown, а не от хикса, защото се губи информация и не ви се запаметяват. Някой си построил някаква къща. И ако го спрете от там, може и да няма тази къща, като го пуснете пак. Затова да спрете с shutdown командата. Сега влизате в Servers, тая новата папка, която се създаде току-що с сървъра. Servers, NX, сервер влизате и отваряте command list с WordPad или Notepad++. Предпочитам Notepad++. Първо пишете mode easy, може да го правите и други модове. В смисъл easy, по-малко зомбите да се спамват. PvE или PvP. PvP, мисля, че знаете за кое е PvE, знаете също за какво е. Аз предпочитам PvE, защото играят повече хора в PvE сървърите. PvE е когато сървъра няма начин някой да се трепи вътре в него. В смисъл не може да се гърмете, да се гърмете нищо не взема, а пак PvP-то се гърмете, стрелят, къртят, код правят там. Следващото е перспективе. Там също много хора го търсят. Бот, да. Welcome надписа. Това е, примерно някой да влезе в сървъра и му изписва някакво съобщение отстрани. Ще ви покажа. Welcome to FedEx Gaming. Тъй като да. Name. Това е отвънка, смисъл името на сървъра. Name, примерно, FedEx Gaming. Тъй като да. Друго, няма мисля, че друго. Да. Map. Или... да, map. Правите на Pay. Всъщност може да видите маповете от тези тук. Като дадете назад в интернет папката, в смисъл на сървъра папката интернет, като цъкнете на Maps и тук са ви изредени няколко мапа, които ги има вече в интернет с новите апдейти. Аз избирам ето, защото не е много се играе. Да, Pay. И запаметявате и пускате сървъра. Като виждате командите в начало. Ето. Се зарежда. Ето. Set Game Mode to Easy, PvE, Bot. Перспектива, ако не знаете за какво е, това е примерно като цъкне някой Х, като кара кола, може да се маза наляво надясно, да се грее колата. Ако няма това, не може. Сега да влезем в сървъра. И така. Имайте предвид, че може много да лагва, така че тъй като тази програма е засилена на десктоп. Макар че той пак си ми лагва и с десктоп и без десктоп. Пускаш чува. Негър. Така. Влизате в Servers и като виждате не виза за вашия сървър тук, обаче може да се го видите от LAN. Ако имате реална IP, ще ви излезе примерно в интернет, като в интернет. Като го направите на PvE, тъй като аз не съм си направил IP-то сега в момента реално и го няма в нета. Но може да влезете в LAN и да се опнете. Ето, той ви изписал даже в конзолата някакъв join.
Сега ще видите. И така. Сега ще видите как изписах конзолата. Ето. NXBG, Charger, Connecting, Player Edit. За съжаление аз съм само с 2 RAM. Играта е изисква 4. Но все пак ми върви по-долу. Що бъде? Добре, с 11 FPS. Бачка. Баца. Така. Все още не можете да създавате айтами, защото има команди за даване на айтами. Примерно и 133 You don't have permission и така нататък. Ban също нямаш permission. Затова влизате в конзолата и пишете admin NFX, примерно, или част от вашето име. Admin NFX е ето. Successful admin и чата ви се променя. Също пишете в такова. Като смахнете админа, admin NFX, не, unadmin NFX, ето. Ето вече сте обикновен гражданин. Admin NFX, ето. И сега вече може да си давате айтами. 133 и 132. Да, братле. Това кърти просто. Така, мерси, че гледахте. Ще съм благодарен за труда ми, че съм ви показал къде се направите сървър. Да се... Не се абонирайте, харесайте клипа. Ще съм много нахъсан за следващ клип. Мерси, че гледахте. Бай-бай от мен.